И здравейте, потребители на YouTube, днес снимам на CSGO. Юху! Това ми е първия клип на CSGO. Играта не е купена. С теб е... С мен е Оливан Болман. И нещо не му тръгва CS-а, той опита да си инсталира също. И съжалявам, че не ми е купена версия, ама не ми се дадат пари за игра, няма смисъл. Да, няма смисъл, по-добре да си купиш нещо, колкото да дадеш пари за някаква игра, човек. 20 или 22 лева ли беше? Да, по-добре да си купиш, например, какво там нещо за ядене. Да, наистина, отколкото някаква игра. И си инсталирах и играя с ботове, за което съжалявам, но имам проблем с мултиплеера. Ще питам някой. Имам един приятел, който знае как си играе, си го е оправил. Кой беше втора, човек? Валю. А? Валю, не Валентино, а големия Валю. Не знам. То високия. Купено ли има? Не знам, май да. Ама май не. Не, май не. Не знам, не съм сигурен. Добре, скучно е. Сам съм отново срещу трима този път. И човек, ти като заглуши играх преди малко срещу двама и ги победих. Добре. Те с какви оръжия са? Не знам. С юни ли? Убих единия. Ти можеш да не взимаш оръжията. Убих и трет, и убих и втория, сега последния. Значи. Сега ако убия и това последния бот, ще се гръмна. Ботовете не знам на какво са ми. Не знам дали сме трудно или лесно. Не знам, нямам идея. Но както и да е. Да, и 3 часа наред, вече Дано по-бързо го откриеме, за да може да го убием, ако успеем да го убием. Ще се постарая, ще опитам. Ще опитам да ми... Ще щупа копчето на мишката. На мишката? Стига, бе! Защо контртерористите печели? Знаете... Съжалявам за това. И за това. Ако се е чуло. Чуло се, няма начин, човек. То чак тук се чуло. Да, ама аз ще говорим на скайп, а друго е на клип. Да, човек, майка ми да говори. Бати! Тръгна ли ти? Не, нищо не е тръгна. Тя още не ми се ще. И ако ви хареса, мога да направя поредица. Какво? Шарено. Не бе, чай малко. И този клип е специално за Оливан Болман, защото днес много хубаво ме изненада. Сетъп едно. Какво е това сетъп едно? Пак ли съм срещу двама сам? Тия моите ботове са идиоти. Бебе. Човек някакъв ме премина, бат идиота. Ти го уби. Да, и днеска се побърка Денис да ми говори само за Counter-Strike. То къде е бил? Аз мислех, че е горе, пък той...
Кой има купено CSGO да му пише в коментарите и в моите гигабайт. Какво беше КБ? Картечката струва 5000 някой. Бати малкото човек. Нали сравнение с CS? В CS 1.6 и скъпа е 15 000. 7000 нещо. 15 000 човек. 15 000. Гърмете. Пъгзами. Останаха малко. Спете. Искам да ги биеш. А ти си сам, нали? Остана двама, ние сме 4, останаха Моб. Нямам скинове, а и не съм скупана версия. Ето скина на това на терориста. И та битка е наша. Определено е наша. Определено не е ваша. Ще играем, който първи стигне 3 победи. И аз съм най-ценен играч. Как така си най-ценен играч? Не знам, някакво много странно. Съжалявам, ако на клипа ми лаги, ама както знаете, графиката на CS 1.6 не е една от най-хубавите. Изобщо. Хубава е, ама не е. Ама гледайте и The Crazy Boys BG, гледайте Алекс. Прави хубави клипове, за което го поздравявам. Ясно. На CSGO много готини клипове прави, ако The Crazy Boys ме гледат. Благодаря ти, Алекс, искам поредица, ще лайкна. Аз съм се абонирал. Ясно. Така че, надявам се да продължиш да снимаш на CSGO, кефиш ме. И мене. Супер си, продължавай се така. Сега сме, те с 4, ние сме 3. Нищо. Ти с кой играеш? С ботове. Който стигне първи 3 или 4 по... Значи кой е най-големия бот от вас? Да, бе, ти си най-големия бот. Да, аз съм най-силен от нашия отбор. Не бе, смисъл най-големия бот. Не мога да ти го обясня. Ти си бот, значи човек. Нямах предвид това, ама... Ми каза, аз съм най-големия бот от тях. А кой е най-силният бот от вас? Аз не съм бот. От ботовете не знам. От вашите ботове. Останах само аз. Не. Ето го. Чупи ти кратуната, нали? И това беше от този епизод. Дано ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте и коментирайте. Дано ще правя поредица. Чао. Кажи чао. Чао.